Здравейте хора! Днеска ще ви покажем хола ни от мола. Си взехме матчинг сноли с цветя, такива розови. Си купихме сейдо с такива топчета, които има скуишта на храна. Ще ги разпаковаме. Вот е тук. Аз много обичам да разпаковам такива. О, пицата! Много е сладко! Видим какво може да ни се падне. Може да ни се паднат пуканки. Аз много искам пуканките и също искам бургерчето. Да видим какво ще ми се падне. Аз го разпаковах, да видим. Падна ми се... Какво е това? А, ти си взела друго! Ти си взела такива хора, тя си взела тези. О май гад, да видим какво. Ти имаш бомбон, май. Хора, тя май има бомбончето. Я? О май гад, какво е това? Не се разбира нищо. А, не, бомбон май си, майце. А, не, чаша! Падна ми се чашка. Капучино. О, много е сладко. О, яки са. Има и такива. Едно пликче. Да видим какво ще ти се падне. Коя храна. Господи. И какво ти се падна? Какво ти се падна? Гадия! Падна ти се бананчета, праскавка и това мисля, че е чушка. Напишете в коментарите какво е това. Това е манго. О, манго. Каква ти чушка те гони? И тя има това май плодов сок. О, интересно. Добре. Аз взех този ключодържател от Ню Йоркър. Много ми харесва. Струваше 11 лева и 90 стотинки. Много ми харесва и ще се го закача на чантата. Също си взех нещо от Пандора. Значи аз си взех ето този чарм. Сложих си го веднага. Ето това куфърче. Много ми хареса. Хора, взехме си още 3 такива от машинките играчки. Хайде да видим какво ще ми се падне. Имаме се две едни и същи, затова да отворим ги и двете. Така, първото. Добре, да видим. Добре, да видим какво. О май гад, падна ми се пиленце, което е облечено с такова като на прасенце облекло. Много е сладко. Имаме и разписание. Да, на мен, значи... И тук хора, виждате, си показват всички. Много са сладки. Да, хора, моите ще отваря и аз, тъй като ми се падна, аз имам две, не са еднакъв цвят, но са от една и съща серия. Ще им помогнеш ли? Разбира се. Че не си отворила от приятното място. Знам. Заповядай. Да видим какво ще се падне. Много ми е интересно. О май гад, на нея се падна. На нея се падна меченца с нещо като... Нещо много сладко. А на нея и се падна... Ето такова розовичко. Пиленци като са хипотамче сядка. Да, много е сладко. Аз, нали, имам още едно и също. И сега да го отворим. Много се вълнувам. Какво ли ще получа? Оле, майко, аз получих такова кученце с синьо облекло на динозавърче. Много е сладко. Се отворя това ли лавичкото отново. Те за мен се отварят по-лесно.
трябва да може да го отвори, защото някои са супер трудни за отваряне. Бяхме да го отворим, какво ти се пада? Чушката ли? Това май Кока-колата! Оле, майко, на нея се падна май Кока-колата. Много е сладко! Ето, я го покажи на камерата. Хора, вижте! Имаме отново разписание, нека да ги видим. Аз имам... Ето ги. Ето, ме ми се падна Кока-кола, да. Много е сладко. Много е сладко, нали? Моето последно топче. Я да видим. Сега отварят се от тук. Добре, и така да ги отворим. Добре, да видим какво ще получа. Получих пицата, като на Елито. Оле, да имаме мачин! Имаме мачин, хора! Имаме хора мачин. Много е сладка пицата, ето я. Много ми хареса моите подаръци. Така, хора, ето. Ягодка! Оле, майко, падна и се ягодката. Много е сладка. Много е сладка.